господин Михаил Михайлов, директор на дирекция Национална служба за защита на природата, господин Иван Великов, областен управител на Варна, представителите на Българска академия на науките, професор Румяна Мечева, ръководител на екипа, подготвил заданието, и гист-експерта Никола Каладжиев. Давам думата на господин Михайлов да открие срещата. Добър ден на всички. На първо място бих искал да предам извиненията на заместник-министър Костадинов, който беше сред нас тези дни тази седмица в и участва и водеше по-скоро обществените дебати. Обществените дебати в района на Бургаска област и вчера в Балчик, тъй като го извикаха по спешност в София, така че надявам се да ми дадете възможност да ви кажа няколко думи за тази.